Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на PedoBR. За първи път от няколко месеца ще снимам сам на тази игра. Но това няма значение, защото пак ще ни е забавно. Преди да започна обаче, имам важни новини. Първо, в сряда съм на живо от 22.00, така че ако искате да ме гледате, линк към Twitch профилът ми може да откриете долу в описанието. Второ, ако искате още на тази броица, пръснете лайк бутона. И трето, ако искате да ме гледате всеки ден, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ви излизат известия, когато качвам видеа. И вече четвърто, ако искате, може да използвате моят промокод HEX19 за 10% отстъпка в OZON.BG, като по този начин подкрепяте мен и канала ми. А в момента сме на някаква карта с замръзнало кралство. Както казах в началото, днес ще бъда сам срещу педо. Ето че започнахме, както и предполагах, има две педота и трябва да бъда адски внимателен, тъй като не знам тази карта. Тук горе има някаква мъгла, която изобщо не ми харесва. Я дайте да слезем надолу. Отвън ми замръзна дупето, зато и ще вляза вътре в замъка. Моля си взема една факла? Не мога. Така, какво имаме тук? Някаква барикада срещу педото! Приятели! Ама, аз искам да се кача тук! Това тук е станало много добре. Ако сляза да взема и кашончета, ще стане още по-добре. Дайте да опитаме. Така, вземам едно кашонче. Ще се опитам назад да се мушна. Проблем е, че не успявам. Абе, не, моля те! Някой! Моля ви! Отклещих се! Вай, няма да правя нищо. Това е твърде рисковано. То всъщност има друг вход. Така че не знам защо изобщо са се опитали да запушат този. Давайте, бутайте тази пейка. Бутайте! Почти успяхме! Браво! Само така! Чудесно! Мале! Много яка барикада! Олеле, мале, този се е побъркал. Тръгна да бута и другата пейка. Охо! Всъщност това не е вход. Това е само изход! И педото идва! Бягайте! Ето насам. Я да видиме. Ще дойде ли на тук? Или скочи долу? Ето го там. Окей, далеч от мен. Мали, колко хора сме се събрали тук горе. Можем да си спретнем едно парти. Едо, остават 20 секунди. Идвам да си поиграя с теб. Ох, проблема е, че той избяга. Къде отиде, бе? Охо! Той натам има... Ето го! Педо! Майко мила, какъв си откачен! Опита се да полети, май. Това тук са гробища. Дали ще успеем да погребем педо тук, а? Кво мислите? Ако се скрием зад надгробната плоча, той няма да ни вижда. Браво, Бестич, ти си гениален. Само, че не съм толкова извратен да се крия на такива места. Ето го! Педунчо! Изчакай ме! Искам автограф от теб! Аз съм ти заклетвен! Не бе, базикам се, чакай! Обърках се. То няма изход! Вой, моля се кача по тази стена! Ай, не мога! Стич! Помогни ми, защото ще ме погребат! Моля те! Гадно педо! Още едно педо! Така. Мисля, че все още е зад мен. Страх ме да се обърна. Да, точно така. Тролнах го. Този път няма да го тролна. Пак го тролнах. Нямам стамина. Хора, изморих се. Хора, помогнете ми. Не мога да бягам бързо. Бате, той уби всички други, но не и мен. Стига. Не успях да прескоча парапета! Естествено, за пореден път няма да бъда аз педо. Защо да съм? Мале, колко много жертви в самото начало. Това изобщо не ми харесва. Оле-ле, абе защо тези не ги сблъскаме? И да затворим пътя тук. Тогава качването на педото ще бъде невъзможно! Той идва! Бягайте! Мръсна газ! Опаля!
Май има леки затруднения с изкачването. Не, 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 не. Идва си, идва си, идва си. Окей, бягаме. Насам. Охо, то колко хора сме се събрали тук. Като шведска маса ще му бъдем. То пък реши да скочи. Защо не? Стойте си долу, твърде тежки сте за тук. А това момиче просто е клекнало във ъгъла. И не го вижда. Абе, педота, вие сериозни ли сте? Хванете го! Не бях виждал човек да се крие на по-очевидно място. Тук имаме прозорчета, върху които мога да скачам. Да, Shadow ми даде 6000 точки! Уау! Много лъз за тебе, брато! Нещо под прозорчетата има ли? Други прозорчета. Паднах. Това е много, много лъжо. Демит. Ако се бях качил на едно от тях, щеше да бъде по-трудно на бедното да ме хване. Мале, брат ми е умрял в стената. Браво. Качвам се на тук. Я да видя дали педо ще дойде. Оба ще дойде със сигурност. Здравей, момиче, защо си червено? Толкова ли ти е жега? Че аз замръзвам тук, бе. Айде, умря. Ау, как я разчекна брутално. Знаете ли какво си мисля? Да се кача на дървото. Хайде, сега няма никой там. И остава малко време. Всъщност, ако това кадно легло го изблъскам и запуша пътя, няма да мога. Ами масата? Добре! Мисля, че ще се получи. Ето така, хайде, да блокирам пътя. Охо-хо-хо-хо-хо! Чайте, ще сложа и столчето за по-сигурно. Ето, така отгоре. Кво стара, бе? Ох! Паднаха. Провал! Това не трябваше да се случва! Добре, де. Все пак остават 5 секунди. И мисля, че ще успея да оцелея. Уху! Супер! Хора, днес явно ще играем на карти, на които никога преди това не съм играл. За разлика от предната, тази поне е малко по-голяма. Така, я да видим сега къде мога да се скрия на тази карта. Всички тръгват насам. Защо да не тръгна и аз? Всъщност, ние сме на най-високата кула. И какво можем да направим от тук? Нищо интересно, просто да скочим. Окей, аз качвам и ще се опитам да се кача. Добре, кацнах тук, защото видях, че има педо. Направо се махам. Много, много лошо. Опала. Това не знам, защо го направих. Просто реших да скоча. Момичета, хайде да му привлечете вниманието на този дебиляк, защото ще ми изяде. Мале, как го тролнах. Мале, как го тролнах. Прекрасно. Какво? Този пък откъде се появи? Хайде, игра, моля те, обичай ме поне веднъж. И ми дай силата да изнасилвам. Ами явно не ме обичаш. Ще дам всичко от себе си, само и само да не умра. Искам да оцелея веднъж на тази карта. Мога ли да се кача на той? Ми, май няма да мога. Окей. Ууу, я вижте какво имаме тук. Това изглежда като някаква отрова. Сега ще излъжа педото. Педо! Имам супер сила за теб. Елай си я вземи. Чакай. Ето. Оставям ти отварата тук. Пини си я. И жив и здрав да си. Чакайте да бягам, защото ще ме разстигне. Мали! Скача върху кутията. Така. Ето го гадното педо. Ще се опита ли да се качи? Ами да, ще се опитам. Окей, тръгвам насам. Бързо, бързо. Мисля, че му се изпознах за момента. Уу, това ще ме гони обаче. Лошо. Натам какво има? Не знам, но така като гледам, май няма да ми даде да отидам. Тези хора как се качи на този покрив? Интересно. Я да разгледам. Ох, това е онази проклетата стая. Тук има заден изход. Окей. Добре, бе, как се качи ли на покрива? Издайте ми тайната си, ей, гадове! Педо! Талеч! Бързо, бързо! Ей, там също има още едно педо. От тук мисля, че ще мога да се кача на покрива.
Да, точно така, окей. От този покрив обаче не мога да отида никъде другаде. Как се качват за Бога на тези там покриви? Искам и аз. О, ето там може би. Точно така. Добре. Нека опитаме. От тук скачаме така. И... по това ръбче ли? What? То назад има още толкова много? Сериозно ли? Не очаквах тази карта да бъде наистина толкова голяма. Еха, я погледнете. Това най-отзад е за мен, ей. Ей, тук искам да ме погребат. Ама къде ми е главата? Нека я добавя. Лошо, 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 и двете пендота са тук. Бягай, бягай, бягай! Мръсна газ, това е фруто! Не! Про, остави ме! Миризливо педо такова! Оп, рязах за война ляво! Къде отиде? Изгуби ли ме? Ох, добре, че съм малка мишка. Май се изплъзнах. Да, точно така. Yes! Ще седя ето тук. Не, всъщност, чакайте. Ей, тук. Така, май не ме вижда. Гъс, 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 гъс. Измъкнах се в последната секунда. Окей. Последен път. Ще се сражавам с тези три гадни мечки. Това момиче беше изнасилено от две наведнъж. Не и завиждам колко е заболяло. О, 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 не, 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 не. Успях да се измъкна. Аха, измъкнал съм се трънки. От нищо не съм се измъкнал все още. Опасността дебне. Така, поемам си малко въздух. И излизам отново. Не трябваше да го правя. Мали, здравей педо. Чао, чао педо. Насам какво яме? Това е много добро място между другото. Чакай малко. Как се кача тук? Абе, дядо. What? Аха. От тук на там. Ясно. Благодаря ти, че ми показа. Това е суперско място. Но аз предпочитам да съм навън, а не да вися на едно и също място. О-о. Педото е точно под мен. Искам да скача на тази кула. Видях, че някой се качва по нея. Само не знам как да... О-о. О-о. Добре, имаме малък проблем. Чакайте сега. Ще тролна педото ето така. Не успях да го тролна. Окей, не ми се получи. Айде! Айде! Мисля, че си измъкнах. Добре, че съм нинджа. Ах, пак ме преследва. Айде, остави ме, бе. Ау! Това беше точно пред мен. Не. А, къде паднах? Не знам какво се случва. Хора, изпадам в паника. Ето къде е бил входа. Здравей, момиченце. Окей, остават 20 секунди. Скачам при това педо и... искам да го прескоча поне веднъж. Ей така, за щастие. Хайде, мерси. И чао, чао. 7 секунди. Едва ли ще успееш да ме настигнеш. Аз съм като вятъра. Хуу, yes! Спечелих! Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!